На 25 януари Българското радио отбелязва своя празник. Началото на общественото радиоразпръскване в България е поставено през 1929 година, когато група инженери, начело с техника Георги Вълков, построяват 60-ватов радиопредавател в инженерната работилница в София. През последната седмица на месец ноември 1929 година в ефир за първи път прозвучават думите «Ало, ало, тук е Радио София». Впоследствие радиото навлиза в масова употреба, като става едно от основните средства за далеко съобщения. Българско национално радио. На 25 януари 1935 година цар Борис III подписва указ, с който радиоразпръскването в България става държавна собственост. Днес, 86 години по-късно, БНР предоставя на своите слушатели обективна и проверена информация. Вярната, качествената, проверената информация е тази, която ни липсва не само тази година, но и в последните години. А като Радио Шумен, част от системата на БНР, винаги сме се опитвали да представяме региона, проблемите на региона, който покриваме, той не е никак малък, говорим за 5 области, защото ние сме регионална радиостанция и държим да показваме проблемите на хората около нас. Ето и темите в Бялата лястовица днес. През годините радиото се променя и вече има не само слушатели, но и читатели. Стремеж на Българското национално радио беше да се опита да влезе през телефоните, през лаптопите, през компютрите на цялата си аудитория, да поддържа едно много високо ниво. Аудиторията на БНР може да се възползва и от асинхронното радиопредаване в интернет на емисиите, предаванията и рубриките на радиото или тъй наречените подкасти. Нашата аудитория може да ни намери на подкасти, които да слушат хората докато спортуват, докато вършат нещо друго, докато готвят в кухнята или пътуват в колата си. Радио Шумен. Точно и на времето.